Здравейте, приятели! През вековете много окултни общества, илюминати, масони, Шамбала, са разкривали пред нас различни тайни. Но най-важната и съкровенна тайна – кой е Бог? Как да се свърнем с Него? Кои са светлите небесни сили? Как да се свърнем с тях, за да ни помогнат? Кои са падналите ангели, дяволи, рептилите? Как да се предпазим от тях? Никой не я разяснява. Всички религии са единодушни, че Бог не може да се види, не може да се пипне и че е навсякъде. Тази тайна е разкодирал Титана Прометей, който ни дава огънят, но това не е огънят, с който ние си приготвяме храната, а това е триединната огнена свръхенергия, която ние нарича, която в крайна сметка е Бог, Отец. Древните египтяни също са го разкодирали. Те имат така нареченото крилато слънце, Бехети, мъжката и женската енергия, които са линейни, това са двете крила, и духовната енергия, това е сферата по средата. Заради разкриването на тази тайна заплатиха жестоко Христос, рицарите тамплиери, богомилите, и в наши дни продължават да ни заблуждават, да вярваме и да разчитаме на религии, на посредници, да се свърнем с Бога. Закодирано в Библията пише за 7 врати с 7 печата. Това са нашите 7 чакри, енергийни центрове, които са затворени по рождение. Като на всяка една от тези врати има 7 ключалки. Но те реално са повече. За енергия с мъжки поляритет трябва да се отворят всички 7 врати с по 7 ключалки. После отново 7 врати с по 7 ключалки за енергия с женски поляритет и после отново 7 врати с 7 ключалки за енергията с духовен поляритет. Именно поради тази причина документираните случаи за хора, овладели и станали проводници на тази триединна огнена свръхенергия, като Христос, е документирано, че му бяха необходими 12 години в Индия, където той беше известен под името Джошуа. След него проводник на тази триединна огнена свръхенергия стана покойния вече Сатия Сай Баба, също в Индия. На мен ми трябваха 17 години в Европа. Най-добре, колкото и да е парадоксално, това е закодирано в сагата Междузвездни войни. Там се говори за добри и лоши персонажи, които владяват силата. Добрите са наречени джедаи. А режисьора на сагата явно е запознат с историята на Древен Египет. Джедове са намерени полуразрушени каменни стълбове в Либийската пустиня. Джед, археолозите и историците се поставят скоба, значението е неясно, означава стълб или стълба към небето. Явно това са били антени, уреди за хващане на тази триединна огнена свръхенергия. Подобен такъв уред е описан в Библията, кивотът на Завета. И оттам джедай буквално означава крачеща антена на Бог. Христос беше такъв джедай и всеки, който се свързи с Бог, в крайна сметка става такъв джедай. Защо става толкова бавно овладяването на триединния Божия универсум? Вече ви споменах за 7 врати с 7 ключалки, но най-големият проблем е с овладяването на енергия с женски поляритет и кундалини. При овладяването й се отделя огнена енергия, тя преминава с висока температура, минава през гръдначен стълб и свършва с централната нервна система. Повечето хора, почти всички, се подпалват и изгарят. Отговорът защо някои все пак я овладяха е даден в Библията. Там, когато Бог Отец реши да се прояви, се проявява като запален храст или дърво, умва буен огън, после изведнъж той секва и изведнъж дървото остава още по-селено, младо и жизнеспособно. Това, което е важно, че всички проводници на триединният Божия универсум през хилядолетията са действали само директно. Никога и никъде в Библията не е описано Христос, когато беше от плът и кръв тук на земята, да помага на някой от разстояние. Примерно в Назарет, Витлеем или където и да било, да помага на някой в Иерусалим.
Аз също не мога, защото само енергията с мъжки политет може да се предава на огромни разстояния. На практика до всяка точка на планетата. Но за да действат пълноценно, те трябва да са трите. И съвсем накратко, какво е въздействието? Въздействието е върху всяка клетка, всяка система и орган в човешкото тяло, включително и душата. Многократно съм повтарял, че дори лекари, психиатри, невролози и така нататък не знаят къде се намира душата. Тя се намира тук в центъра на гърдите, в тимусната жлеза. Така. На следващото място, това е единствен начин за премахване на демонично усеване или магия. В човека насилствено се вкарва чрез заклинание дух, нападнал ангел, дявол, рептил и само тази свръхенергия може да го премахне. Единственият документирано писмен случай, това е в Библията, където Христос изчиства такъв човек. На следващото място, противодейства на радиацията. Ето, само да видите за какво става въпрос. Сега, трябва да е метален прибора, железен, да не е алуминий, пластмаса, дърво. Тук в щитовината жлеза има голямо съсредоточение на йод. При радиоактивност той става радиоактивен и се лепи. Пробвайте го, ще видите за какво става въпрос. Няма друго противодействие, освен триединия Божия универсум на радиация. На следващото място, човек дори да е здрав като скала, има един процес, който важи за всички. При раждането около нас има биополе около 1 метър. При екстрасенсите е малко по-голямо и по-силно. С течение на годините биополето намалява. Спане и под 30 см около човека, човек умира. И на практика, тъй като са ни затворени енергийните системи, както вече споменах, ние сме като GSM без зарядно устройство. Има страшно много системи, които са много скъпи и крайно неефективни. Здравословно хранене, йога, фитнес, каланетика, спортуване, туризъм и така нататък и така нататък. Единственото зарядно устройство на практика е свързано с триединият Божий универсум. В крайна сметка всичко е колкото сложно, толкова и просто. Всеки нормален и разумен човек знае, че колкото и да се моли, да бояди се яйца, да къде тъмяни и така нататък, електрическите уреди в дома му няма да заработят, ако не е свързан с енергийната система. По същия начин и с нас. Бог може да ни помогне, но Той уважава правото ни на свободна воля. Когато ние му се молиме, ние буквално му се подиграваме. Пълно ние имаме здравословен проблем тук, някъде. Той идва и в един момент буквално ни задава въпроса: чадо мое, ти ме викаш да ти помогна, защо си затворил своите врати? И се заминава. Той при нас в реалния свят е така. Ако звъннем на 112 и не отворим, те си тръгват. И последно, днеска сутринта призовах триединият Божий универсум да помогне на България. В крайна сметка аз съм българин. Това е моята родина. А и нашето население е потомък на светите сили, които създадоха чрез клониране човека. Човек е създаден по нашите земи. Помолих Бог за нова земя, ново небе и нови духовни хора, за което трябва да работим заедно. Благодаря ви.